Пробуем, а не знам. Thank you.
teraz na BDR. Na BDR. Защо що тръгна отгоре, бе, човек? Аре, бе, човек, бе, да ебам. Ема, виж. Дали си караме? Къда, бе? Един, два, трима, майната му. Че може ли малко напред сам? Е, от тук ще мина. Е, от тук. Не, от тук ще мина. Дали от чуваш, какво гониш? Не го... Какво гониш, тук ще? Е, от тук ще мина. Давай, ели, давай! Yeah.
Майка ти! Yeah.
Yeah.
Ошо. Thank you.
Ona si si jedin na ivonom, a? On druga strana danec. Še? Pravo ne sem, as nevo se poznaja čo. Давай, че ще... Давай, че пратата ни настига. Какво му е страшното, бе? Спускане има. На мотора? Да, ме по-желателно като чили до мотора. Дали? Той е там имаше един порт прак, ама те сега взеха да го бият дясно много. Е, там е голям прак, около 1,50 м, обаче те взеха да го бият е там. Ако можеш на мотора, не е невъзможно, ама не знам. Не ми държи компресията да си пусна този крак. Уф! Ай, ще се свечаме, бе. Както е най-безопасно да тива? И за мотора. Саво! Давай, че трябва гона с отборника. Обещал ми е да ме рита, като го настигна. Умрях му ти. Я се удавих в ръката в началото. А, да, поне ми беше. Бисер ме настигна, смисъл всичките експерти след мене минах. Е, дива мач, аз не имам душата, как си? Тука на къде сме, бе? На дяс. Ти как си те питам? Много добре. Браво. И продължавам.
ми харесва. Ей, Иване! Ugh.